Здравей, дневниче! Започва моето поклонническо пътуване към Яш, Румъния. В момента съм на ферибота от Силистра за Румъния. С много румънци, с колата ми, с спонсорирана от Греъм. Към момента нямам решение, не мога да се върна нито в Добрина, нито в Юнец, да остана при много агресивните ми родители. Затова оставих децата на родителите ми с уговорката да отидат в Добрина и аз избягах. Отивам в Яш да почета Света Петка в навечерието на 14 октомври, нейния празник. Надявам се Бог да благослови начинанието ми и пътя пред нас да се отвори пред мен, пред моите деца, пред моите родители, пред Греъм, да бъде да растат в спокойствие, да станат независими физически, ментално, емоционално, финансово и в крайна сметка крайната цел на всички да получим спасението и връзката с Бог. Ние пътуваме и Бог напред и аз след Него. Отхвърляне от всички, надявам се ние от Него. Благослови Божие.